Здравейте! Аз съм Ива и вие сте с предаването Полезни съвети. Днес ще ви разкажем за диета Зоната, чието автор е доктор Бари Сиърс. Според повечето източници той я е измислил заради себе си, тъй като е имал наследствена предразположеност към наднормено тегло и инфаркт. Той е решил да се противопостави на това и след доста проучвания избрал да прилага хранителен режим, при който не се отричат напълно мазнините, както в много други диети. А при всяко хранене се приемат точно определен процент белтъчини, мазнини и въглехидрати. При диета Зоната не се ограничава количеството на приетата храна. Необходимо е само стриктно да следи състава й. Това за доста хора не е никак лека работа. Всяко хранене трябва да отговаря на правилото 40% въглехидрати, 30% белтъци, 30% мазнини. Необходимо е да се изчислява постоянно количеството на приетите калории. След време се свиква с това, тъй като диетата не е от тези, които се спазват за кратко време и са със светкавичен резултат, а по-скоро препоръка за начин на хранене за цял живот. Разбира се, може да я спазвате само определено време, но след това, ако пак се върнете към стария си начин на хранене, отново ще качите килограми. Механизмът на диета Зоната е съвсем прост и е добре да знаете какво точно се случва, за да имате по-голям стимул да броите калории и да следите състава на хранене. Повече въглехидрати в организма предизвикват по-голямо производство на инсулин. Повечето храни, богати на протеини пък, спомагат за производството на друг хормон – глюкагон, който има действие обратно на инсулина. Тайната е в добре поддържания баланс между двата хормона, за да може оптимално да се топят мазнини и едновременно с това организма да не се лишава от енергия. Храненията при тази диета са 5 на брой. 3 основни и 2 допълнителни – сутрин и следобед. При всяко от тях трябва да се следи за спазване на съотношението 40-30-30. Тук нямате свобода да нарушите диетата преди обед, а после да наваксате. Спазва се строго на всяко хранене, иначе няма ефект. Доста хора нямат възможност или мотивация ден подир ден да смятат колко калорично е всяко хранене, да приготвят специални храни, почти винаги по-различни от храната, която консумира останалата част от семейството, да ядат под час и така нататък. Ако всичко това ви звучи затормозяващо, не се захващайте с Зоната. Но ако гледате на диетата като на нормален начин на хранене, ако свикнете с принципите й, то останалите неща ще ви се виждат сложни и трудоемки, а тя лесна и приятна. Повече информация относно големината на порциите и часовете на хранене можете да намерите под видеото. Екипът на Полезни съвети ви желае спокойна вечер!